Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Асен и в този епизод ще играем Clash Royale и имам нещо много интересно да ви покажа. Буквално преди минути аз получих Lava Hound от Crown Chest. Тук ще сложа две снимки как го получих. Да значи има и още едно интересно нещо. Тук направих една битка с него, пробна. Иначе от тук започнах да събирам за Crown Chest. Момент само да видя. От тук точно. При 31 минути. Имах 5 крауна, почнах първата битка, загубих от Lava Hound. Сега вижте, и станах 6 крауна. Втората битка спечелих от Lava Hound, станаха 7 крауна. Следващата загубих. И станаха 8. Тук равен с Lava Hound дек 9. И тук спечелих, станаха 10. При които от 5 битки печелих навсякъде по едно краунче. И играх срещу 3 с Lava Hound дек. И познайте, отварям Crown Chest и Lava Hound. Това е много интересно. И тук сега направих една пробна битка с този дек с Lava Hound и загубих. Но сега ще направя пред камера две пробни битки. Пред камера и аз. И да, нека започваме. Играем с китаец. Така. Може, ако някой, който в момента гледа клипа, да каже, че играе много зле с Lava Hound, то това ще бъде и вярно, защото аз нямам никакъв опит с Lava Hound. Сега пускам го по-отпред. Не милион да го настигне. Така. О, фак, тук не трябваше, тук трябваше да чакаме да пусна. Отцаках се. Добре, добре. Сега ще го изряза, ще пусна майнера. Ето ще сложа това. О, фак. Така, тези ли тук? Перфектно, сега ще взема да приключва. Може да се чуди защо говоря носово, и болен съм от хрема, има един вирус. И да. Сега пускам Tombstone. О, фак. Значи играем с някакъв с Грейфярд. Айде по-бързо миньоните се справят, не! Добре, миньоните се справиха до някъде. Сега, това е перфектно, този Inferno Tower сега ще бъде безполезен, като има Tombstone. Но аз първо ще направя и така отзад, за да мога да си взема и за лайтинг, за всеки случай. И да го изненадам, той пуска Ice Wizard. Сега ще пусне Inferno. Ето няма, пуска Inferno-то. В този момент перфектно, айде, бам. Инферното вече се стакна, обаче вече... О, какви перфектни ероус! Добре, тук взех доста демидж. Сега обаче той веднага ще направи сега. Сега веднага пуска миньора и Грейфярда. Сигурен съм. Аз сложих Tombstone и тук. Да, ето го, знаех си. Тук сложа Tombstone. О, фак! Баси. Добре. Справих. И сега сме в овертайм, което ми помага доста. Защото мога да направя много еликсър бързо. Tombstone. И ще зареда дори за лайтинг. Чакам Инферното, ето го и него. Лайтинг. Ероус. Така. Дали Инферното ще го вземе? Да, ще го вземе. И Ероус тук. Добре, Инферното му е левел 7, затова стават нещата. Обаче докато още не може сега... О, фак. Тук направих грешка. О, да, тук направих грешка. Тук направих огромна грешка. Може тук да победа. Но както и де, забавно е да се използва Lava Hound. Първата игра обаче загубихме с него. И да, нека да направим втора игра. Тук, някакво съобщение има. Какво е то? Защо не ми се режда? Имам интернет. Така. New update. Watch the day. Да, днес ще има стрим от Clash Royale. В 3 часа. То май е готово. Май е почнал стрима, както и де. Тук сега нямам начални хубави карти. Нека обаче да го изненадаме с този миньор, да видя какви карти той па има. Той бездейства в този момент. И атакува. Сега ще направя това в най-нагъл начин. Не оцелих миньора! Не! Боже, какви глупави грешки правя!
прави той, бе? Какво прави? Сега. Той е мега миньон, дори няма да има един хит. Така. Арчери. Така, арчери. Тумстоуна го пускаме. Що Тумстоуна по-точно там трябваше да отива. И лава хаунда. То, надявам се само да няма инферно. Така, добре, тук добре се стагнаха. Айде, лава хаундата вече е върху колата. Джамп. Това лайтинг дали заради на време. Бам, бам, бам. Така. Не, лава хаунда е труден да използваме. Трябва да се науча. Така. Сега, нека да... Аз не мога дори да свична. Така. Тумстона. За да изчакам овертайма. И пак ще направя атаката. Той поведнага ще блокира. Затова в момента ми трябва лайтинг. Всъщност тук сега мисля да бездействам. Ора, трябва ми лайтинг веднага в момента. В момента веднага ми трябва лайтинг. Ето го и него. Дали ще ми зареди на време, добре ще стакнат върху това. И край с кулата ми, да. Много трудно се играе този лава хаунд. Дори нищо няма да мога да направя. Защото той ще играе с стрелите сега. Дайте ги. Не оцели два от лава пъпсовете, но пак. Така, айде да опитаме по последното. То се е видяло, че той победи. Тумстоун! Дали ще мога му взема кулата? Не изглежда, ще мога. Само ще му взема. Да, взехме кулата, той ми даде един краун. И да, мога само кажа, че играе нубски с този лава хаунд и трудно се играе, но ще науча. И сега нека да направим една фън атака с дек само с Legendary Key, с клоун и с Mirror. Така. Между другото, не, мога да опитам лава хаунд клоун дека. Виждаш, защото тук игнорирам тези три мускетари, само ще им пусна този блок. Защото като се пръсне този лава хаунд, другия стане на пъпсове и е много трудно да го убият. То ще има стрели, ама ще ги изхъби за следващия. И тук виждате, сега ще му взема 3 краун, то се е видяло сигурно. Той ми блокира с нещо, което е по земя, което въобще не е добро за него. Вау. И той буквално в момента изигра нещата като нуб. И това ще бъде 3 краун. Лол. Еми хора, надявам се да ви е харесал клипа. Ако е така, дайте лайк. Абонирайте се, ако още не сте. И ще се видим в следващия клип. До скоро!